Момчета, отново съм фекшена. Взема отгоре. Толкова хищна, че ме взе точно отгоре. Като се научи вода попер, така води го лесната, че има много водорасли. Първият път е пропусна, втория път е взе. Направо настръхнах в кеф. Искам да държа с едната ръка телефона. С другата тялата. Ох, голяма е. Ето я. Там. Идва насам. Ох, този скок. Не го чаках. И изплю блесната. Екстра, так му няма да... тук още. Аз съм се объркал нещо, че изпуснах. Самия тая вече, аз си направих кеф. И да я изпусна. И да стои подаря живота. Точно накрая се закачила. Вижте я. Още един скок сега ще дам да направи. Хайде скачи още веднъж да се откачиш. Не иска да се откача. Тръска, ама съм я закачил здраво. Добре, ще я хвана и ще я пусна. Малко авансчи. Добър екземпляр е. Добър екземпляр е. Взе отгоре. Окей, ще я пусна. Ох, и целия му къп. Някакъв гръб има. Тая маймуна. Тръска здраво. Спирам клипа и ще я извадя и ще я снимам. Отиде надолу. И аванс и всичко направо. Иначе упорствам вече 1 час хвърлям, даже и повече. И не става. Чак сега ми за след дъжда. Добре, няма да я мора повече. До нови срещи.